Има хора, които са много любопитни, искат да навлизат в личните граници на другите хора, задават неудобни въпроси и понякога се случва така, че ние не знаем какво да отговорим на техните въпроси. Като например въпрос: абе, разбрах, че си се скарала с еди кой си, или вярно ли е, че с гаджето вече не сте заедно? Сега ще ви кажа какви са начините да реагираме на такива въпроси. Аз съм Теодора Халачева, психолог-консултант и се занимавам с себепознание повече от 15 години. Може да се запишеш в моята група за личностно израстване, където споделям много такива техники. Първият начин да отреагираме на това вмешателство в нашия личен живот е с сарказъм или с чувство за хумор. Какво можем да направим? Това е строго секретна информация, която няма как да споделя с теб. Това е първият начин, по който може да отговорим. Вторият начин е като зададем въпрос: извинявай, обаче това по какъв начин ще ти послужи или защо имаш нужда от тази информация? Когато зададеш въпроса, човека разбира, че е навлезнал в личните ти граници и не иска да продължава, най-вероятно ще се извини, ще каже: не, просто ми беше любопитно. И третият начин е да заявите съвсем сериозно, че това не е тема, която искате да обсъждате. Знаеш ли какво? Не ми се говори за този въпрос в момента. Последвайте ме за повече.